Всеки знае, че тестостерона е един от най-важните хормони в тялото. Той е от изключително важно значение за здравето и физическото ни състояние. Той е отговорен за сексуалната активност, включваща регулиране на плодовитостта, либидото и мускулната маса. Увеличава силата в пъти, също така спомага за производството на еритроцити и е механизъм за защита срещу остеопороза. Увереност, мускулеста физика, бързо вземане на решения в екстремни ситуации, продуктивност – всички тези неща са признак за висок тестостерон. От своя страна признаците за понижен тестостерон са депресия, загуба на интерес към външния свят, понижено либидо или дори потентност, наднорменото го, феминизация, лоша памет и разсеяност. Ако у вас присъстват някои от тези признаци, то ви съветвам да изгледате това видео до края. Нека започнем. И още повече мазнини. Звучи странно, но е факт. Много хора несправедливо обвиняват мазнините за наднорменото си тегло. Те си мислят, че консумацията на мазнини играе пряка роля в затлъстяването. Това, което обаче не знаят хората, е, че не мазнините са виновни за покачването на излишните килограми, а всички приети калории за деня. Добрите източници на мазнини в подходящи количества поддържат здравето, дават енергия, съдействат за усвояването на някои масно разтворими витамини като А, Б и Е. Избягвайте бързите или така наречените джън храни, защото в тях също има доста мазнини, но за наше голямо съжаление това са така наречените трансмазнини, които не влияят добре на здравето ни. Вместо това се фокусирайте върху продукти като риба, ядки, месо, авокадо, сирена, мляко, кашкавал, яйчен жълтък и други. Всички тези продукти дават на тялото ви това, от което вие имате нужда. Като заключение ще дам пример с едно проучване, което било направено на два хокейни отбора, като самото изследване продължило 7 месеца. Първият отбор консумирал 40% мазнини и 45% въглехидрати от общото количество калории. Вторият отбор консумирал 30% мазнини и 55% въглехидрат от общото количество калории. Протеина бил един и същи за двата отбора. По време и след самото проучване, учените установили по-високи нива на тестостерон, по-занижени нива на свързващия полов хормон глобин или SHBG, както е абревиатурата му на английски. За хората, които не знаят, SHBG блокира действието на тестостерона, така и на естрадиола, а ефектът им е пряко свързан с неговата концентрация в организма. Така че е добре този хормон да бъде занижен. Абе общо взето, ящи мазнини. Намалете използването на телефона и компютъра си преди сън. Известно е, че продължителното излагане на синя светлина води до понижаване на хормона мелатонин, който оказва влияние на биологичния часовник и има важно значение за съня. Синята светлина потиска секрецията на този хормон най-силно. Това повишава нивата на кортизол, който може да доведе до сърдечни проблеми, мускулна атрофия и затлъстяване. Справянето на този проблем, разбира се, не е лесна задача, тъй като има доста хора, които имат неотложна работа вечер пред компютъра. За тази цел може да използвате специални очила, които блокират синята светлина. Препоръката ми към всички хора, които имат работа късно вечер, е да оставят на страна тези устройства 2-3 часа преди сън, като вместо това малко четене на книга би помогнало доста за по-дълбок сън, което от своя страна ще помогне значително вие да се чувствате по-добре през деня. Минимизирайте стреса. Стресът предизвиква отделянето на кортизол. В нормални нива този хормон е безвреден и дори необходим. Проблема идва, когато поддържаме този хормон за по-продължителен период от време във високи граници. Човешкият организъм е устроен така, че когато се намира в стресова ситуация, той или се опитва да избяга инстинктивно от нея, или се опитва да унищожи причинителя на стреса. И когато това не се случва, нивата се покачват значително. Тъй като не всеки може да набие шефа си или дори да напусне работата, която го изхранва, остава да се адаптираме и да търсим техники за справяне с ситуацията. Медитацията, разходките в парка, поставяне на цели, разговори с любим човек и поддържане на активен социален статус помагат значително за справяне с стреса в дългосрочен план. Благодаря ви, че изгледахте това видео, приятели, до край. Надявам се самото видео да ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре, споделете го с приятели, последвайте ни във всички социални мрежи, които ще намерите отдолу под самия видеоклип. Може да последвате страницата ни във Facebook, може да също така да последвате групата във
Facebook, където може да задавате всякакви въпроси, свързани с фитнес и хранене. Също така отдолу ще намерите инстаграмите на Борката Емо и моя инстаграм. Ако искате да ни следвате малко по-близо, там качваме сторията, даваме полезна информация всеки ден, така че бъдете така добри да ни последвате и там. С вас беше Ян Кърков, stay strong and stay small. Шредете!